термина организаторите са. Аз не казах, че да се върши. Що не на допускат вътре? Реално още сме членове. Аз съм сели три пъти, как трябва да допуснат, сега за гледно не зависи от това на три пъти, май калим. Да, и не са чрез това, да. Не го решавам аз ви. Кой го решава? Ние нямаме официални писма, че не сме допуснати. На мен абсолютно оканаха на тази среща. Футболен съюз е на всички, всички клубове тук. Дали са изключени или не са изключени официално, аз не. Както казвам, писма нямам. Ясно, защо аз мога да вляза, пък всички други представители, те са член на футбол. А ние защо не сме член? Аз не съм член. Ние също сме членове. Само членове. Ето, ние сме членове. Какво ще кажеш? Не, имаме едно питане. Защо не можем да влезем? Защо са крити господин? Ще нас приеш, бе, ако искаме да приеш. Направи. Мафия! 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 Нека да издават поне представителите на БФС, не са вътре. Не издесе, не издесе. Не издесе. Не издесе.